Този видеоклип ви показва как да изтеглите и използвате приложението Annecy на вашето устройство. С приложението можете да записвате информация за вашия болногледач и отработените часове, поддържате връзка с агенцията, получавате допълнителна информация за работата си. За да изтеглите приложението на мобилното си устройство, отидете на началния екран и отворете App Store. Потърсете приложението Annecy. Бъдете внимателни при търсенето, тъй като се изписва с 3 Н. Изтегляте приложението, след което затворете App Store. В този момент можете да изберете дали искате да влезете в системата с имейл адреса и паролата си или чрез SMS. Ако имате регистриран имейл адрес, направете следното. Отворете пощенската си кутия. Потърсете имейла за създаване на парола, който преди това сте получили от Annecy на регистрирания си имейл адрес. Щракнете върху връзката в имейла и позволете на интернет браузъра да отвори формуляра за създаване на парола. Въведете собствената си парола и я повторете за потвърждение. Важно е въведената от вас парола да съдържа главна буква, цифра и специален символ. Без да са изпълнени тези условия, системата няма да приеме новата парола. Натиснете зеления бутон Spy-Cairn. Сега отидете на началния си екран и намерете иконата Annecy. Щракнете върху нея. Въведете имейл адреса и предварително създадената парола и щракнете върху зеления бутон Login. Сега можете да използвате приложението с имейл адреса си. Ако нямате регистриран имейл адрес или все още не сте получили имейл за създаване на парола, използвайте SMS вход. Отворете приложението Annecy и щракнете върху думите My SMS и Login на екрана за вход. Въведете точния код на страната и телефонния номер на клетъчния си телефон. Важно е да въведете префикса и телефонния номер точно, в противен случай няма да получите кода, необходим за влизане. Например, това е плюс 359 за български телефонни номера. След като въведете телефонния си номер, натиснете зеления бутон Код Senden. След това ще получите SMS с 6-цифрен номер, който е кодът за влизане. Отворете съобщенията си. Копирайте кода си. На екрана за вход въведете или поставете кода си в полето Код. След като въведете кода, щракнете върху Login, за да влезете в платформата. За да смените езика, натиснете иконата на менюто в горния десен ъгъл. Сега изберете Instalonkan и след това желания език, след което натиснете зеления бутон Bestätigen. Инструментът за управление на клиенти вече е готов за използване. За да го направите, просто отворете приложението на началния си екран. Благодарим ви, че използвате нашето приложение.